What? Луната изгря, излизате всички от дълбините, където сте скрити, навън е нощта. Време е да прируваме. Вратите скърцат, тишината крещи. Нещо мрачно май в двора пълзи, като се заслушаш, зъбите ти тракат. И да тичаш, приятел, няма да избягаш. Гъби отровни светят врака. Чуваш ли как часовника тик-така, култистите ти шепнат твоето име, тръпките побиват, къде ще се скриеш. Сърцето ти топти, потрите са по петите ти, чуват страховете ти в задния двор крещи. Ангел е в двора, знаят само моите хора. Ангел е в двора, пак ще правиме фурора. Лапи горе за шампиона, в двора е купона. Хора по-леко давай я се стягат. Или отиваш, или бягай. Филип е в двора, Филип е в двора, Филип е в двора. Знаят само моите хора. Филип е в двора, Филип е в двора. Лапи горе за шампиона. Вече тук си няма връщане назад. В мрака смело влиза култистския отряд. Трепери нощта в срам и безсила, и масите падат, а мъглата се дига. С маски и стил, усмихната мистерия на сутринта. Двора ще е истерия, не можеш да ни оплашиш, няма да се трогнем. Култистите заедно ловаме нощен. Сърцето ти топти, потрите са по петите ти, чуват страховете ти в задния двор крещи. Ангел е в двора, знаят само моите хора. Ангел е в двора, пак ще правиме фурора. Лапи горе за шампиона, събора е в двора. Хора по-леко давай я се стягай. Купона почва. Или отиваш, или Филип е в двора, Филип е в двора, Филип е в двора. Знаят само моите хора. Филип е в двора, Филип е в двора, Филип е в двора. Лапи горе за шампиона.